И какво правите, хора? Аз съм Капок ТВ и днеска гледаме мои мачове, които изглеждат, да кажем, яки. В смисъл, под яки разбирайте. Чакайте да намаля звука, само че много шумно. Стари мои мачове, които мисля така, нали, понеже не съм снимал на тях, да ги гледаме. Тук с мен е Давко. И това мисля, че също е warm-up. Или... Да, warm-up е. О, те има... да, за лепка имаше, да, найф. Той имаше найф. На warm-up беше едно от най-хубавите. Между другото, те имаха човек с Зимов. Не знам, някакъв, къде имаше АВП Азимов. Да, разбира се. Само, че не знам как да го усиля, просто ти трябва да си усилиш звука по-скоро. Аз тук направо на warm-up се легала. Ох, май шит. Някакъв пише, да, лъвка. И първи рунд май отивахме Б, не знам. Давко, ти лачваш стрима, нали? Не отиваме, аха. Имаш як пистолет. Благодаря. Джинго има и двама коннектор. Аз си лачвам сетито, по принцип, винаги като сме мираш. Нищо, говоря за това, говоря за геймплея. И виждам, че съм изтил, нали? Fucking case. И имам 4600 манита. Втори раунд. Найс, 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 найс. Да. Аз се дропнах всъщност. Мидъл, имаше ли някой мидъл всъщност? Да. Който всъщност ма удари. Ето го и моя помощник, Лепка. Как кое? Как кое? Ами не сме измислили име всъщност, честно казано. Та игра беше много забавна, приключихме 8 на 0. Те се реннаха. Медал няма никой, те спряха да идват. Вау. Катчето. Където нашия ма спаси и аз го оцелих без да искам.
имаш един друг. Но преди ти започнах да снимаш, преди да видя как изглежда, гледах един друг. Сега моята граната. Аз продължавам да си пиквам моето скаутче, докато не умра. И този път не знам къде отивам. Те спомнят Аллах Акбар. Нашите. И е уникално, просто тази игра беше много забавна. Точно ли чуш, че има хак? Да, някакъв от нашите имам чуш, че има хак. Едно в едно скаут. Тук умирам същия рунд, бавам АВП. Пихата. Ето ме, с АВП-то. Да. И сега вече обаче има на мид, май. Имаш един на мид. Да, има. Не, няма. Те пак спамат. Не знам, не ще стана с разговора. Извинявам се, че първото видео доста време е такова скапано, но ми е много изморено в момента и не ми е... Какво е, да, в кой ще затворя? А? Видяхме. Как ме рекнаха? Как ме рекнаха? Не ми е спрял. В кое? Не е спрял. Не, аз просто не говоря.
Тук стана някаква разправия в нашата база с АВП-та. Кой с АВП, кой с какво. Цял, кой ти е бил дължи в CSGO? АВП. T-бейсчето. Взел тук аутото, където ни оставихме на T-бейза. Да, ние толкова много неща и... Леле, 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 леле. Леле. Последния рунд и те се рендват, кикват един и се рендват, ето го. Disconnected. Още един дисконектне. It's so funny. Пиша аз. И те се реднаха. И това беше един от геймплеите. Надявам се да ви е харесал. Макар и стар. Това беше от мен. Надявам се да харесвате клипа. Чао, хора!